7 364 570 души. Толкова голямо е било населението на България към 1 февруари 2011 година. Тогава е проведено последното преброяване в страната, а следващото ще бъде само след няколко месеца. Как ще протече то и какви резултати можем да очакваме, сега ще коментираме с Магдалена Костова, която е директор на дирекция Демографска и социална статистика в НСИ. Здравейте, госпожо Костова. Здравейте. Преброяването ще бъде отново през февруари месец, нали така? Да. Какво точно ще броим? Ние в началото казахме, анонсирахме нарочно и че имоти, освен хора, но освен тези категории, какво ще броим? На първо място обект на преброяване населението. Населението, което пребивава на територията на страната, независимо от неговото гражданство. Независимо дали сме български или чужди граждани, всички, които пребивават на тази територия, трябва да бъдат преброени. На второ място обект на преброяване са жилищните сгради. Ние броиме само жилищните сгради, не жилищните не са наша цел. И на трето място това са жилищата. Както конвенционалните жилища, така и всички жилищни единици, в които към момента на преброяването пребивават лица. Това може да бъдат и бараки, колиби, кораби, всички места, на които пребивават лица. Тъй като за нас е изключително важно и е така една от основните цели на преброяването, да оцениме жилищните условия на населението. Как живее, при какви условия, с какво разполага, какво ползва. Тоест, може да кажем, и това засяга под някаква форма и самото богатство на населението. Дали живеят на повече хора на едно място или на по-малко. То ще имаме една поглед и върху богатството на хората. Не финансовото, разбира се, точно така. За жилищния фонд. Точно така. Преброяването дава изключително ценна информация, която я няма никъде друга, няма друг източник. Точно за това при какви условия живеем, с какво разполагаме, имаме ли баня, имаме ли тоалетна, имаме ли енергоспестяваща дограма, относно всякакви други неща, които са свързани с комуналното и битовото осигуряване на домакинствата. Колко време ще бъде необходимо на НСИ да обработи резултатите и реално кога ще имаме първите данни за преброяването? Ако всичко е наред, първите експресни резултати ще бъдат още готови през март месец. Те ще касаят само общия броя на населението, броя на сградите, броя на жилищата, които сме преброили, както и на териториално ниво. След което има един процес по обработка и надявам се след средата на годината да почнем да произвеждаме първите резултати от преброяването. Казахте, ако всичко е наред, а има ли какво да се обърка? Ние знаем, че поне половината от местата за преброители не са заети към този момент. Вие удължихте срока. Това може ли да бъде пречка? Като цяло, последните ни данни са малко по-оптимистични. Вече имаме 75% от необходимите преброители и 82% от необходимите контрольори. Или не ни достигат още 5000 преброители, около 1000 контрольори, като този недостиг е основно в големите градове, в София, Пловдив и Варна, където са необходими най-много преброители и контрольори. Липсата на преброители и контрольори не би трябвало да бъде пречка за нас. Просто ще ни принуди да бъдем малко по-гъвкави при разпределението на тези преброители на територията на страната. А пък и за големите градове ние се надяваме да има много голям дял електронно преброяване, тъй като първо ще има електронно преброяване. Така че да, проблем е, че не сме набрали необходимия брой, но не е чак такъв, че да обърка, да попречи на самото преброяване. При миналото обаче, ние няма как да не правим сравнение с него, преброителите са били доста повече от местата, сега като че ли се обърна тенденцията. На какво отдавате това? Преди всичко, може би ситуацията, която в момента е с COVID-19, логично е, нормално хората са притеснени. Все пак тази работа е свързана с контакт с лицата и с обикаляне по жилищата и при домакинствата. Така че, може би, това е основната причина. Сигурно има и други причини. Различни са вече доходите спрямо преди 10 години, заетостта е друга. Както казах, в големите градове имаме проблем, не толкова в малките градове и в малките общини. Как се става преброител? Остават малко места за онези хора, които искат да се запишат. Какво е необходимо да направят? Или контролер? И на какво възнаграждение могат да разчитат? Всеки, който желае да се включи в тази армия от преброители и контрольори, може да подаде заявление в общината, в която живее, в общинския център. Няма някакви, кой знае какви документи, които да се изискват. Копия от диплома за средно образование, лицата трябва да са пълнолетни. Необходимо да са комуникативни, все пак тази работа е свързана с комуникация. Така че всеки може да подаде заявление и да стане преброител и контролер. Стига да иска. По отношение на заплащането, на преброителите се плаща на база преброени обекти.
Ние имаме ценоразпис, той е публикуван на нашата страница. Така, например, за една преброена сграда се заплащат 70 стотинки, за едно жилище 1 лев, за едно лице 2,50. А за тези лица, които се възползвали от електронното преброяване, са се преброили електронно, преброителят трябва само да им събере уникалния преброителен код, който всъщност е доказателството, така да се каже, че човек се е преброил електронно, за което ще получи 80 стотинки. Отделно имаме две допълнителни изследвания, които провеждаме успоредно с преброяването. Те също са добре заплатени. Така че, колкото си отработи като обект и преброителя, такава сума ще получи. Контролерите получават сума на база контролирани преброителни участъци. Там сумата е твърдо. Все пак няма ли ограничение в обектите или принципът е кой колкото повече може? Като цяло, територията на страната ще бъде разделена на контролни райони и преброителни участъци. Като всеки преброителен участък ще съдържа около 100-120 жилища и приблизително 200-250 лица. Като това ще бъде много различно, тъй като знаете, населението е изключително неравномерно разпределено на територията на страната. Имаме селас по 50 човека, в същото време има голям изоставен, така да се каже, сграден фонд, но все пак сграден фонд. Така че трудно е да се каже, нали, точно колко ще брои един преброител, но всеки преброител ще може да брои 1, 2, 3 участъка, в зависимост от това къде е разпределен, каква е територията, дали е населено място с високо строителство, където по-лесно се брои, тъй като имаме една сграда с много жилище и няма много ходене, дали е в някоя село, където ще трябва повече да се ходи, но пък ще преброи повече сгради в такъв случай. Така че различно е и... Можем ли обаче да кажем някакъв напълно ориентировачен бюджет, т.е. сума, която би получил средно един преброител, за да могат хората да придобият представа какво могат да очакват на края? Ами, както казах, трудно е да се каже, но все пак условно, може би около 400 лева за един преброителен участък, ако да кажем в него има 50% електронно преброение. А колко електронни преброени очаквате? Казахте, големите градове се надяват и повече електронно преброени. Ние очакваме над 65% при всички положения, дори повече. Колкото повече, толкова по-добре за нас. На предишното преброяване имахме 42% електронно преброени, така че сега населението има повече достъп до интернет, по-грамотно е, така да се каже, компютърно. Очакваме висок процент, тъй като това ще бъде изключително полезно както за нас, тъй като информацията директно ще постъпи в нашите системи. Няма да е необходимо да се попълва на хартия, да се контролира, после да се въвежда в системата. От друга страна, за самите потребители е много по-лесно, тъй като попълването на една карта електронно, примерно за едно тричлено домакинство, отнема около 20 на минути. 20-25 максимум. Докато ако преброителят трябва да изчете всички тези въпроси, човекът да ги осмисли, да отговори и преброителят да ги запише. Това отнема много повече време. Така е, обаче няма ли риск при електронното самопреброяване от повече грешки? Или от неточна информация, умишлено ли не? Като цяло, електронното преброяване, ние сме заложили абсолютно всички контроли и логики, които ще бъдат заложени после при въвеждането на информацията. Да, има риск, тъй като лицата се самопреброяват, но ние към всеки въпрос сме добавили помощна информация, която да помогне на гражданите да се преброят. Отделно имаме кол-център, който ще бъде активен по време на цялото електронно преброяване и всеки може да се обади да получи помощ, ако нещо не му е ясно или не може да се справи с попълването, но като цяло анкетната карта не е трудна. Няма някакви кой знае какви въпроси, които да изискват някакви специални умения. Казах вече, нали, за жилището въпросите касаят самото жилище. За хората са най-обикновени въпроси, свързани с образование, с работа, здраве, статус, тези чувствителните етническите и религиозни въпроси, въпроси, свързани с миграцията. Съвсем такива обикновени въпроси, свързани с живота на хората. Различни ще бъдат сроковете за електронно преброяване и за физическо? Тоест, ще има ли повече време за електронно? Електронното преброяване ще започне в 0 часа на 22 януари и ще продължи до 24 часа на 31 януари. След което от 1 февруари до 15 февруари преброителите ще обиколят всички сгради и жилища, за да преброят тези, които не са се възползвали от електронното и за да съберат електронните кодове на тези, които са се преброили електронно. Можем ли да кажем, понеже знаем, че преброяването е задължително, какви са глобите и санкциите за отказ или за непреброяване? Преброяването е задължително. Наистина, има предвидена в закона за преброяването глоба. Тя е 160 лева за лицата, които отказват да се преброят. Не е голяма глобата. Въпросът не е да пълним бюджета на държавата.
Въпросът е, че хората трябва да разберат, че това наистина е важно, защото преброяването е източник на много информация, която я няма никъде другаде. И тя е за всички нас. Не е само за политиците, не е само за местно управление, не е само за академиците, тя просто е за всички нас хората, и като въз основа на преброяването и на тази информация, в следващите 10 години ще се правят редица политики и се разпределят фондове. Най-вече европейските фондове се разпределят въз основа на данни от статистиката. Тоест, това е официалната демографска снимка на България за пред всички институции. Български и чужди, частни и държавни всъщност. Точно. Защото сме икономическо предаване и няма как да не отбележим, че икономиката и фирмите вземат решение на база и те включително. Информацията, точно която така. Дава НСИ. Да. Госпожо Костова, има ли вероятност да се отложи това преборяване при влошаване на епидемиологичната обстановка? Да. Има вероятност. Ние мислиме за тези неща също, тъй като наистина ситуацията е много екстремна в момента. Тя може да се влоши, може да се подобри, никой не знае. Както виждаме от началото на годината, не се движи систематично тази ситуация по никакъв начин. Не е предвидима. Така че ние имаме, така да се каже, план Б. Мислиме по въпроса. Напълно е възможно да се отмести преброяването. Въпросът е, че трябва да е в рамките на 2021 година, тъй като така е съгласно регламент на комисията. Можем ли да кажем колко ще струва на бюджета, на държавния бюджет, това преброяване? Това преброяване ще струва 38 милиона лева на държавния бюджет, но това са пари разпределени в 4 години и обхващат всички, абсолютно всички дейности от началото на преброяването до публикуването на данните и произвеждането на резултатите. Нека да кажем, ако можете, разбира се, няколко примерни, може би по-нестандартни въпроси от анкетата. Тоест, какво да очакват хората? Има ли по-чувствителни въпроси? Има ли, нали, освен това, мъж, жена и колко души живеят домакинството? Анкетата, както казах, е структурирана в 4 части. Първо питаме хората за техния адрес, където живеят. След това имаме няколко въпроса, 9 въпроса за самата сграда, в която живеят. 30 въпроси имаме за жилището, не съм съвсем точна. Както вече казах, те обхващат почти цялата гама от услуги, които биха могли да се получават в жилището. Въпросите за населението са свързани с демографски и социален статус, пол, възраст, образование, икономическа активност, здравен статус. Има ли за доходите? За не. Доходите на населението? Не, няма въпроси за доходите. Колко общо горе-долу въпроса ще се случат и колко ще има нужда, колко време ще бъде нужда на всеки един да отдели, за да се преброи? Еми аз казах вече, ако се преброите електронно за едно от 3 члена домакинство да попълни данни за жилището си за 3 лица, ще отнеме около 20-25 минути максимум. Ако все пак приемем, че в сегашната ситуация спрямо 10 години назад няма как да не сравняваме, живеем в един много по опасен свят от към киберсигурност и от към кражба на данни. Разбира се, на никого не пожелавам това, но това няма как да ни попитам. Как опазвате тази чувствителна информация, която ще дойде към вас за цялото население на практика? Ние полагаме всички технически организационни мерки, за да опазваме нашите данни. По принцип, ние работим с много индивидуални данни, не само от преброяването. Вие знаете, ние имаме и бизнес статистика, и други статистики, макроекономическа, демографска. Взети са абсолютно всички мерки и хората трябва да са уверени, че техните данни са сега, ако кажа 100%, ще излъжа. Няма 100%. Няма 100%. Няма 100%, но ние сме направили всичко възможно и сме взели всички мерки за сигурност, защитни, сертифицирани сме по 27001. Така че хората трябва да са сигурни, че ние ще опазиме техните данни. Правили сме го толкова пъти вече. Това е 18-то преброяване. Това е точно 18-то преброяване и като за края на този разговор искам да ви попитам. Вие ангажирате ли се с някаква, макар и бегла прогноза, в каква посока, какво ще покаже това преброяване в най-общ план? Тоест, дали ще паднем под 7 милиона, както се говори, или пък нещо друго, което е важно? Ами ние вече сме под 7 милиона. В края на миналата година бяхме 6 милиона 950. Такива са тенденциите. Те са от тази вече 30-годишна тенденция в намаляването на населението.
тя се обуславя от демографската ситуация. Висока смъртност, ниска раждаемост, много голяма емиграция и то предимно емиграция на млади хора в трудоспособна възраст, което пък променя възрастовата структура на населението. Имаме застаряващо население. Ако тези тенденции не се обърнат по някакъв начин, нали, ще продължи да намалява населението. Няма как да се увеличава. Всъщност тези тенденции могат да се обърнат само с подходящи политики, правилни мерки, което вече е работа на политиците. Абсолютно, но вие очаквате това преброяване да верифицира едва ли не падането официалното под 7 милиона лева. Да. Това бе 7 милиона не лева души. Да. Мани БГ си говорим за пари често, затова бъркаме. Благодаря ви много за това гостуване. И аз благодаря. Преди една седмица финансовият експерт на МНБГ Петър Илиев написа анализ, озаглавен предложеният бюджет 2021 може да бъде разрушителен. В него той казва, че това е най-критикуваният бюджет от 2009 година насам. Защо не го харесват експертите и какви реални рискове крие, ще попитам самия автор в момента в студиото. Здравей, Пепи. Здравейте. Кажи ни, защо този бюджет е толкова критикуван от всички? От ляво, от дясно, от всякакви икономисти и експерти? Ами, и много е интересно, че го критикуваха двама бивши финансови министри, трима дори, което от тях не може да ги обвиниш, че те, като са го прочели средносрочната тригодишна прогноза, отгоре-отгоре и отгоре-отгоре са им критиките, не са вникнали в бюджета, защото това са хора само по диагонал, като я прочитат прогнозата, вече знаят за какво става дума. Това оказвам във връзка с изявленията на сегашния финансов министър, че анализите са направени в първите дни без сериозно вникване в средносрочната бюджетна прогноза. Ами критикуване просто защото не толкова защото има много голям бюджетен дефицит и много големи разходи, а просто защото на всички им изглежда, че макро, първо защото на всички им изглежда, че макро рамката, върху която са построени прогнозите за бюджетните приходи и разходи, е нереалистична предвид новите ситуации. Тя е правена на базата на данните за икономиките в края на второто тримесечие, когато вече нещата бяха отпуснати, т.е. започнаха да падат ограниченията и се видя, че не само в България, но и в Западна Европа и в Щатите, това доведе до много бързо възстановяване. Но се оказа, че както се оказаха правилни прогнозите, че с настъпването на по-студения сезон, кризата ще се върне, ковидът ще се върне, което ще доведе до ново затваряне и това, съжаление, се случи. При такова ново затваряне ти не можеш да очакваш, че ще имаш този ръст на брутния вътрешен продукт от 119 милиарда на 129 милиарда, както е заложено в прогнозата, върху който ти да строиш приходите и разходите на бюджета. Тоест, според експертите и според теб, той не отговаря на реалността, която е в момента. Не отговаря на новите реалности, а още по-лошото е, че в него няма заложени буфери, които да нагодят така приходите и разходите, че те да отговарят на една по-песимистична реалност. Това е най-големия проблем. Защото разходите ще бъдат направени. Откъде ще дойдат приходите? Откъде ще дойдат приходите? И аз затова да едно просто изчисление направих, че ако приходите са както тази година, а разходите са както са планирани, дефицитът ще бъде 9 милиарда. А това вече е опасно. Защото всеки дефицит се финансира с дълг. Нека обясним да на зрителите как това всъщност ги засяга всички нас. Защото в крайна сметка много хора разчитат на държавата да ги подпомогне в тази ситуация и това е напълно естествено и нормално. Как обаче големият дефицит създава риск за всички нас? Ами големият дефицит създава за всички нас през това, че трябва да се взима постоянно дълг, с който да се финансира този дефицит и този дълг постоянно ще нараства. Ще нараства ако ситуацията е такава, както е планирано в бюджета за 2020-та, тъй като там заложените нови разходи са постоянни, а не са временни, той ще нараства с по 5 милиарда годишно.
Това означава удвояване на българския външен дълг като размери, като съотношение спрямо брутния вътрешен продукт в рамките на 23-24 година. Той вече ще бъде удвоен. Всяко удвояване на дълга, всяко бързо нарастване по принцип на дълга, води до увеличаването на неговата цена. Тоест, следващите години ние ще взимаме дълга по-скъпо ще ни струва взимането на дълг, отколкото сега. Просто защото дълговата ситуация и бюджетната ситуация ще се влошава. Разходите за лихви по дълга са директен елемент от бюджетните разходи, което означава, че това ще води и до увеличаване на разходите, които не отиват за подпомагане на хората в бюджет, което при равни други условия ще намали възможностите на държавата да харчи допълнително средства именно за подпомагане на хората. Всичко това води до отлив на инвестиции, до недоверие към самата държава от външни кредитори, от външни инвеститори и така нататък. И най-накрая ще доведе, ако не до реално намаляване на доходите, то до тяхната реална обесценка като покупателна способност. И за да се избегне това нещо, разбира се, в един момент, че се дойде до необходимостта да се увеличат данъците. Набързо, това ли е така наречената дългова спирала, за което говориха някои бивши министри, които критикуваха бюджета, да, в която точно можем да влезем? Значи, ако този бюджет бъде прият така и бъде изпълнен така, както е планиран, ние ще влизаме, не можем да влезем, ние влизаме в дългова спирала. Влизаме в дългова спирала, защото започваме да увеличаваме с много бързи темпове дълга, а идва един момент, в който ние щем или не щем, ще трябва да взимаме нов дълг, не за да се бориме вече с ефектите от кризата или от коронавируса, а за да плащаме стари задължения. 23-та година започват първите големи плащания по дълга от 2015-2016. Каква сума ще трябва да по 1 милиард евро годишно. От 2023-та нататък? Да. Всяка година? Всяка година. Всяка година. Това са извън одея 5 милиарда годишно за финансиране на бюджетните дефицити. 5 милиарда лева и 2 милиарда лева за рефинансиране на стари задължения. Ето ви ги едни 7 милиарда лева. Само за да за да направя едно сравнение, защо тая сума е толкова голяма, в момента фискалния резерв е 12 милиарда, 13 милиарда лева, от които 4,7 милиарда не могат да се ползват, защото те са суми, които гарантират български ангажименти във връзка с ядреното гориво, ядрения фонд, АЕЦ Козлодуй, плащания, свързани с Европейската комисия, сребърния фонд, който е неприкосновен, ако не се реши с закон да бъде използван и така нататък. Тоест, ние имаме едни 9 милиарда, които можем да използваме, дори по-малко от 9. И ако трябва да похарчиме 7 милиарда, за да финансираме дефицит и плащания, това означава, че ни оставаме без резерв. Тоест, държавата остава неликвидна. Те изчезват и за една година. Да. Нека завършим така и да обобщим, че всъщност този бюджет 2021 по-скоро поставя началото на една бомба, която може да избухне по-нататък и да разруши голяма част от българските финанси. Ето защо е разрушителен, както ти го наричаш. Точно така. Пак казвам обаче с едно условие. Ако бъде прият така и ако бъде изпълнен така. Така. Това също е вярно, да, защото може да се промени. Благодаря ти много за този разговор. Благодаря ви. Това беше всичко за този брой на предаването Money.bg. Не забравяйте, че всички теми от предаването, както и много други, може да откриете на нашия сайт money.bg.